Hello guys! Много ми е драго да ви видя. Не знам защо... Да, сетих си защо. Еми, сорете. Малко съм... пообъркал някои неща в сетъпа, защото, видите ли, Баткови Манов вече е в офиса. Да. И естествено си е забравил камерата вкъщи. Следователно, моя гениален мозък реши да си използва телефона за камера. Така че, ако съвсем случайно изчезна от картинката, да знаете, че рязко някой ме е звъннал. Много ме е драго да ви видя. Добър сряда ден. Неведнъж се случва да цъкаме сряда на обяд. И може би това е най-така удобния дневен стрим за мен. Надявам се на вас да ви е фън. Скербанана, здравей, душито Златка Букаже тук. Хелрейзер, здрасти. Здравейте всички. Влади и Млади, всичките модове, с които преди малко бяха в Дискорд. И ако ме перне същата, може и да напуваме в канала и да се лафим в тях. Днес ще поразместим малко картинки. Събота и неделя, всъщност събота и неделя, в петък мисля, че предстои новият издаването на новото парче на Марк Сиксма, диджей, на който аз съм страшен фен и който в последствие благодаря на съдбата, че стане и мой клиент. Чувството е много яко. Парче на някой, с което ти звъни телефона и защо някой ти каза, абе, искам да работи за мен. Как не се чувам? What? Как? Тук очите ще се чувам. Скер банана, отвори вратата към крепостта, тъм се вери мъч. Тъсама пешката 6, на колко си? На къл съм на 18, да кажем. Покори 9-то ниво. Здрасти, Ириней. Чувате ли ме, гайс? Микрофон е леко тих. А сега как ме чуват? Стоте, бе. Ще намаля леко музиката. Ще увелича лекичко микрофона. Извинявайте за рязката промяна на звука. RIP слушалки юзърс. Да. Вече не е слабо. Вече са ви паднали слушалките от ушите. Букав, с час съм и започнах да пищи и всички ме погледнаха странно. Дей пищя. Здрасти, Бертоне. Здрасти, Ради. Чудесно. Така, пак казвам, ако рязко изчезне камерата, да знаете, нормално в телефона е звъннал. Така. By the way, идея си нямам дали парчето, което съм пуснал, е Free Royalty, така че ще пусна ето тук едно парченце. Едно парченце около час и 28 минути дълго. Така че мисля, добре ще ни се отрази. Страсти бананче! Страсти бананче! Много яка иконка имаш, да. Ох, гайс, много ми е тегаво. Чупикаме с слушалките. И сега съм с някакви гадни тапи. Ето го! Ето го! Хафтър ефект е това! Хафтър ефекта! И сега просто ще бачкаме заедно. Ще направим едно motion graphic творение и след това може да се втурнем да направим малко overwatch, ако има и навитации. Славяме PSD-то, което ни е по-отготвено от нашата любима дизайнерка.
Така. Махаме текста, за да ни се гледа. Това са леарите. Гадната композиция е на... Е, то са всичко е на 12 секунди дължина. Седа. Да, да, ясно, че здрасти си иска да кажеш. А, вие това ли правите по информационните? Аха! А да питам, има ли налог на Elgato Stream Deck-овете? Даже не знам за какво говориш, Бертоне. Така. Музиката няма да я сложа сега, тъй като не е редно да я пусна при просочи преди не издаден. Мало в петък ми свършва срока. В момента нищо не правят. Кой срок? А, им свършва. Аха, взели сме си всичко и сме оформени. И Батеманов е оформен. Стабилно. Оформям се ежедневно, ежеседмично, ежегодно. Аха. Здрасти, Огънче. Драго ми е. Така, аз обаче съм толкова разсеян, че в момента забравих какво исках да направя. А, това е уникове турки, ето цък-цък-цък. Сцена втора, сцена трета. Мют, анмют. Сетик се. Ти мога ги ползваш, между другото мога ги ползваш и за видеомонтаж, защото това са макроси реално. Да. Сега. А, да, сетик се. Сетик се, какво искам да направя? Сетик се, сетик се. Тук са ми пратени. Купих за ето това нещо. Купих. Е северното сияние, да. Само че е в един цвят. Купи го като видеофутич, за да мога да улесня малко нещата. И сега, естествено, че сега ще го сваля, защото Манов само го е купил и не го е свалил. Фак, 3 минути. Ще трябва да чакаме 3 минути. Нищо, през това време скриваме чарактерите. Тук са останали някакви сянки. Ти ще си на фул, защото ни е готи на машината. И ти си на final quality. Така, тези сенчици, всъщност ние ще анимираме предимно бекграунда. И понеже, ето ги Shadows-а, веднага ги намерих, бе. То си пише всъщност, да няма значение. Така, ако махнем портала, ако сложим само портала, Не бе, остави си на Lighten. Така, тук има леери, които затъмняват. Леери, които... Да, са допълнителни светлинки. Това не знам защо изобщо е сложено там. Да, защото тя после служи в портала. Окей, значи тук най-долу спираме тия двата. И тук ще сложим
да се таралянка. Новия футич, който е почти свален, остава още една минута. Имам 7 подарени абонаменти, 6 от тях се отблокажа, поправка 8 са. Какво? Защо? Няма заглавие ли? Движим картинки с Манов е заглавието. Здрасти, Алекс, 2K6. Анимираме в момента артворк за релиза на едно парче на един диджей. Диджей е Марк Сиксма. Сега, тъй като когато се релизват парчета в социалните мрежи, се използва предимно Instagram и Facebook, което е вау, не е голяма изненада. В Instagram изискването за видео е да бъде square, квадратно видео. Резолюцията да бъде 1080x1080. Сторито е 15 секунди, е обратно на Full HD, т.е. 1080x1920. И Facebook страницата беше... момент, аз съм си ги направил. 1200x457, като това е резолюция за desktop cover. Т.е. на телефона ще има едни черни линии отгоре и отдолу и ще изглежда малко по-различно. И това е за page cover. Обаче ние сега ще направим един cancel. Направихме един cancel и ще удължим, тъй като във Facebook изискването да е минута. И затова ние и Square го правим минута. Слагам една стотна отгоре заради последния кадър, който не се е рендван така или иначе. И сега трябва да удължим всичко. Да го удължим до край. Задържам Shift-а, за да мога да се магнитне тук. Така тия Shadows и тях ще ги направим една минута и една. Инстаграм е ВТФ, просто не знам как е популярно това нещо. БТВ, здравейте, здрасти, кихогот. Абсолютен факт, човече. Направих си Инстаграм, защото трябва да имам Инстаграм, понеже не знам каква е причината. В чуждестрания супер много търсят профили в Инстаграм. А вие всъщност чувате ли музиката? Чувате? Дедо ви. Сега ви трябва да чувате. Така, свали се гадния файл. Няма музика, вече е музика. Точно така. Има музика, няма музика. Ех, страхтваме го. Оказва се, че файла е около гигабайт и 400. И направо го вкарваме тука. Не трябваше цялата папка. Трябваше да ги... джопна всичките. Така. Това ни е едното. Това ни е второто. Това ни е третото. Така. Ти не ми трябваш. То обаче е в другата посока. Вижте, това сочи насам, а пък това сочи насам. Така, ти си overlay, ти си normal. Ами тогава ще използваме абсолютно същото. Да. О,
Опа, ще ти сто. Гледам какво точно е правила госпожица дизайнерка. Така. Ще ни трябва и ни бе. Хайде да видим сега какво ще стане, ако всичките тези ги плеснем тука. С един макрос, който батко мама си направил, ги разпъвам и ги пускам на оверлей. Става брутално, много яко стана. Сравнително тикичка я увеличаваме, ето я, вече увеличена, не е толкова тикичка, това премиера или After Effects? Да, то също не се вижда в това, ето After Effects CC 2.19. Така, да кажем, че ще оставим само единия. И за да спазим, посоката, просто ще го обърна огледално. Това и това. Тук ти си оставаш на нормал. Преди да правя каквито и да е корекции, трябва първо да го докарам до слагаме те най-долу и сега хващаме как да променим сега малко цвета. Имаше всъщност ти ще си останеш нормал. Мисля, че станаха нещата. Обаче проблема е, че в интернет пространството няма да се виждат май тези цветове. Ох, човек, аз как се бях заребил по автор преди време в Унито, даже записах магистратура, ама положението там беше трагично и се описах. И до там ми мина мерака. Ама имам какви ли не глупости, дето си правил ефекти с пистолет, експлозии и всякакви други простоти. Ами, Кико, аз също записах, не знам къде си учил. Няма да правим в крайна сметка какво няма да правите. А, ще правиш и с... Аха, разбрах. Окей. Еми... Стой, Уидас. Та... О, найса! Стой, Уидас. Са основно 2D дигитално рисуване. О, найс! Това е яко! Това е доста яко. Така...
Сваляме тук, сваляме тук, вдигаме. Не, тебе не те вдигаме. Оставаме на 0 и 2 светлини. Слагаме един кърс. О, не червеното бе, гадино. Така, и на това му даваме стреч. И да видим какво стана сега. Всъщност няма да гледаме така, ами ще гледаме ето така. Така, ако го дублираме и на това му дадеме overlay. Според мен тези сега трябва да ги вкараме в един прекомп. Този прекомп ще бъде Lighten. Или просто Add. В момента сме на проба грешка, каквото ни хареса. Основно съм се преместил да рисувам в, на iPad плюс Photoshop на PC-то. Аз пък те питах кое училище си учил After Effects. After Effects. Така, за да стане по-интересна цялата работа, тези две ще ги копираме тук, ще ги сложим тук, за да можем да направиме добре композицията. Така, това и това са едно и също. На това ще му направим и малко светлина. Ето така. За да може за да може да изразим по по-добър начин движенията на цветовете. Така, и след това се връщаме тук, където вече сме направили това. Ти няма си overlay, ти ще си add. И движението стана малко по-приемливо. Като тук вече можем да копираме теп, теп и теп. Слагаме ги примерно тук. Слагаме ги тук. Слагаме ги на всичките. И тебе те местим една отдолу.
гледаме какво се случва като ги пуснем всички. А те са оверлей всичките. Аха. Вкарваме ви и вас в преком. И слагаме само прекомпа да е оверлей. А тези вътре ще си бъдат Така, приключваме ги тези. И виждаме какво се случва тук. Като тези тук са... разпънати. В Търново унито факултета по изобразително изкуство, но там работа е, че научих автор. Даскал беше супер отвеян и ме кара цял семестър да правя 3D и на втория семестър чак се усети, че аз съм записал медиа, демек автор и тъна. И аз я досах супер много и се отказах. Изгорях се едни пари, ама все тая. Ами виж сега, като човек, който първо се научи и после е записал да учи нали най-хваленото училище за визуални изкуства, и то motion, и то кино-визуални изкуства в София, ще ти кажа, че не винаги... Всъщност, якото наученето след като си се научил е, че просто правиш някакви контакти. А всичко останало е, ако имаш някакви въпроси, си ги зададеш и да се отговори на тях. Така че... имам особено мнение, в никакъв случай не омалуважавам изкуствата. И... съм за човек да запише и да научи, да учи нещо. Мисля, че ми за ту мъч трябва едно от тия да спра. Теб може да те разпъна. Да, и теб може да те разпъна. О, Юри! Добър да бъде! Абе, копи, повечето сме самоуки. Абе, комай, да! То един, значи важно човек да научи основата на тия неща и след това вече е лесна работата. Просто пачкане така. И сега, понеже не ме кефи това да е бекграунда, тъй като има статични... всъщност може да остане бекграунд. Но... да фак, тук нещо... как се случва в бекграунда. Окей, така ме кейф повече. Даже бих казал, че и тези... това, което правя в момента е да събера кадъра в... работата, която вършим в момента. И така, даже ми харесва май най-ново. Да. Така, якото на това е прекомп едно отиваме. Отиваме в прекомп 2. Вас ви изтриваме.
не ни трябва те. Даваме Ctrl и D на тези. И ги пълниме до минути нещо, защото те са луп, нали са луп, не сте ми излагали. Да, луп са, да. С Shift, ето виждате ли, мърдам мишката и не се отлепва, и остава тук. Да, в днешно време може всеки да се научи, всичко има в интернет. Много повече ще научиш от виртуални уроци. Извибрира ми телефона, не ми прекъсна камерата. Той е даскал, дето ти говоря, беше единствено, дето разбира от такива работи и трябваше да огрее навсякъде. Идва, звъним от телефона, стои половин час, изчезва, няма го цял ден след това. Някакви такива, това е несериозно. По мое време нямаше кой да ни научи на Windows, защото нямаше Windows, му кажа с цепи мрака. Преком 2 е готов. Тебе те преком ползваме също. Като ти даваме минута, не 6, а минута. Опа! 1-0-0-0-0-1. И след това правим Ctrl и D, Ctrl и D, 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 D. Абе, не се плейвай, бе. Да. И понеже съм мързел, маркирам тези всичките, правя Ctrl и D. А тука... не сме застъпили нищо, всичко си е от до, окей. Мисля, че сме... Добре, като тука всичко е нормално. Йеп, кефи ме, като тук се разбрахме, че това е в тази посока, значи го обръщаме в другата посока. И тепте обръщаме в другата посока. А така. Готовичко. Имаме вече небето. Сега ако имаш и един таймлапс на звезди да сложим, защо ще бъде перфектно. Така, сега. Приключихме с бекграунда. Приключихме с бекграунда. Сега тези светлинки мога ги направим. Е.
ти си оставаш... Почна да духа яко. Теб ще те тестваме как ще стоиш с... Опасти, но what the fuck? Не съм хванал правилния. А така. Така. Тук беше 80. Значи връщаме в началото, пускаме опасити на тия. Леари. Това отгоре ни беше винет, отдолу това целият винет. Така, винет е за затъмняване на глид, както вече сме казали неведнъж. No Windows, no problems. No Windows, no Photoshop. Така е. Добре, аз съм... Кой е третия лер тогава? Значи на тебе не ти трябва това. А на тебе ти трябва това. 80. Така. След като ги супрехме тия, ще ги анимираме сега да мигат. Портала е ясен. Портала нямаме какво да правим повече. Шадълса не ни трябва в момента. Градо. И това какво е? Аха. Това е смока. Смока. Този смок. Чува се дали да не го направя да се движи като пс. Ай, ще направим един Black Solid, който ще сложим тука. Всъщност тука ще му вкараме моя така любим хафект. Смолк, къде ще смолк? Ето, софт смолк. Този софт смолк го слагаме тука и тука. Казах ви, че ще ми звънне някой. Guys, мютвам се за малко.
What's up, everyone? This is Fairlane. I am hanging out here in the Trap Nation studio, and I thought to myself, why not be a good guy and show you guys a preview of my upcoming single with Ilzy. It's called Uncover You, and I hope you guys like it. Putting on a show like you're a fighter. Don't want me to know that you're a lover. So you add another layer to the skin of your heart. No emotion. Learn to be an island on the ocean. Rather be alone than be dependent on another living soul that could reopen your scars. There's a crack in the wall where the light comes through, and I wanna see it all from a close-up view. So let's uncover me, and then let I uncover you. Baby, let's uncover me, and then let I uncover you. Wanna show me who you are with your guns on the floor, and I ain't gonna come with a guard at the door. So let's uncover me, and
Гайс, чакаме камерата се включи само. Йее, оживя камерата. Сорете, ама ми звънаха малко с пресур, както и да е. Така, скривам града. Хващам този цвят тук. Свалям още малко. И търсиме core size, като слагаме на 0.1. Така. Търсиме blur. А това парче, което в момента звучи. Йей! Пак не оживя камерата. Защо не оживя пак камерата? Защо пак не оживя камерата? Ето я камерата. Нещо съм натиснал без да искам. Ето я камерата пак. Thank you на StefoBG за фолуа. Епа, как е, брат? Бачкаме в момента. Сега от тук ще разтегна в малко. После ще го сваля до тук. И мисля, че направихме някакво движение. Така. Така. Ти не ми трябваш. Пускаме това, това и това. На теб ти даваме ад. И мисля, че става добре. Да. Добре, доволен. Батко Манов е доволен. Сега портала го слагаме в Precompose портал. Precompose портал. Всичките му ефекти отидоха естествено в Precompose. Имаме Inner Glow. А това са... Аха, Стих се. Стих се. What the fuck? Какво се случва с тази камера? Guys, ако още път изключи, направо ще спре камерата, защото не мога да контролирам и явно нещо не съм направил
с приложението, като хората. Друг път ще донеса камера, обещавам. Тук се чуя дали изобщо да правя нещо с този портал, защото в миналият артворк правих характерите. А, да, ето тези. Ето тези. Искахме да ги накараме да помигват лекичко. Пускаме ги на 83-те, слагаме ги на 0, после пак на 80. Така. Само че ще ги раздалеча малко. Даже тук няма да е на 0, а тук ще е на 20. И ще ги направя на Ease, т.е. плавно да си правя тази. После Ctrl-C, Ctrl-V. Ctrl-C, Ctrl-V. И понеже съм по-голям мързел, не искам да ги цъкам всичките. Казах, че съм по-голям мързел и не искам да ги цъкам всичките. А, така. Изключва се телефона, да, Манов. За такова ми е, да. Здрасти, правим артворк. Зами Сон Файер. Зами, изобщо не знам какво ти означава, Ника. Йей! Аз мисля, че даже знам какво се случва. Да, пишат ми. Пак камера. Само зами. Оки доки. Абе, просто вика зами. Да. Така, накарахме това на мига. Сега тези по-отзад можем да ги оставим да са по-бързи. Да, и така ще стане. О, не. Така. Другото не се вижда, защото е скрито зад портала.
така че него ще си оставим да си свети. А, така. Добре, имаме движение. И имаме движение и то хич не е лошо. Евгений ти името. Със сигурност няма да го запомня. И на Айлякса даже не го запомних името, въпреки че пет пъти ми го казва. И затова си го запомня като Айлякче. От блоки ще станах блокаш, после блокче. Някои ми викат бло. Да, да, знам, че е добри. Въпрос е, че Батко Манов е малко... Така. Shadows се остава тук. Пускаме и чарактерите. Фитваме. Меморито ми е на 90%. Даваме на хал да видим какво ще стане. Така, на портала, знаете ли какво се сетих? На портала, мисля, че можем на Layer Styles на... Така, това е 210. Това е 50. Така, size 210, тук го правим на 100 и тук го правим на 210, за да може да пулсира и той. Само че пулсирането не е много очевадно. Коя секунда се падаш ти? Втора. Да, и ще ги разменим, за да може да си съвпадат с тези пулсирания на лампите отзад. Окей, може би малко повече и направо ще ги пусна Easy Is. Така. И след като го направихме това, правиме три композиции, от които едната е Square, квадрат, и тя е 1080x1080, защото това е 3000x3000 в момента, тъй като толкова е резолюция на картинката. Силна ли е музиката? Малко само ще върна. Кръщава ми я. Така. И от тук копираме тези двата и ги слагаме тук. Даваме им... Те се размениха. Да се фикснат. Правиме и една, която е Facebook Cover, кръщаваме я FB.
Така, слагаме ги тука. Не, да. И понеже... Понеже ни трябва хоризонт, тези двамата ще ги вдигнем малко. By the way, тия двамата направих комикс втори епизод наскоро, така че можете да го чекнете в официалната страница на Mark Sixma. Alt Shift Control Shift, кой беше бутон? Ага, ето го. Control Alt и наклона черта ми чисти RAM превюто. Което означава, че мога да освободя още RAM, за да изчиства кешовете. Окей, мисля, че става добре. И сега правим и една стори композиция, която обаче трябва да е 15 секунди. 15.001 и я кръщаваме story. Nope. Не от тук, ще взема от тук и ще ви... А така, ми... Мисля, че е окей, като бекграунда, дали не може да го смалим? Не. Така ще им го става. Йоп. Ми, гайс, остава само да ги изрендираме, обаче при това трябва да сложи надписите, които сега няма да ги слагам, за да не нарушавам нечи права. Даваме Ctrl S задължително, нещо, което не направихме през цялото време, което не е окей. Сега 1.20 и предлагам да направим малко Overwatch. Владислав, baby, don't hurt me, wait what, къде е ламариното лего човече? Здрасти, робарче, за Влади ли говориш? Мисля, че от 2 часа трябва да се джойне той. Рендираме ги задължително в H264, защото в Instagram QuickTime не го зачитат много. А, да, by the way, имаме проблем. Character също са на... кофти тайминг. И щяхме да... позбъркаме малко. Тези двамцата векторизираните ги разпъваме. Тук даваме 0, 0, 1, 0, окей. И това го разпъваме. Сторито е 15. Пускаме и това, и това. Нещо липсва ни тука? Не. Фейсбука, нещо липсва ни тука? Да. Още от 12 секунда изчезнаха. Окей, тук сме добре. И тук също сме добре. Можеше, те тъй като са статични, можеше и да не ги разпъвам така, ама все тая. Сенките тука ми липсват. Или са тука. А тук са.
Макар че трябваше да продължат според мен назад, ама няма значение. Камерата пак е, че знае. Ето я бе, показа се. Така, guys, сейвнахме. Затваряме. И... пускаме Overwatch. Айде бе, къде ти иде? Ще изиграме някоя друга врътка. И естествено бе, блокашче. Естествено. Влизаме в дискордица. Който иска да идва в да играме Overwatch, добре дошъл е. Некви аркади мога правим или quick play игри, защото ранговете са различни. Няма проблем. Аз даже имам още 3 за си, в смисъл останали още 3 от аркейда, така че няма яд. Желащи за Overwatch, ето ми го Battle Tag-а. Манов 2993. What the fuck, защо пак спираш? И ела в Дискорд. Блокич. Бло. Децет ми се радва. И аз те се радвам, Влади. Ще дърпам, къде ще ходиш. Оба. Ало. Блокаш не говори. А. Яп. Че бях съм мютнал. Аха. Чувате ли го блокажа? Важно да се чува как псуе. Аз не псувам, не дей така. Да. Джуджмент, защо? Те освободиха ли го вече? Мисля, че още и баннал, да. А той ме е forever баннал. Трябва да има някаква милостиня за... А защо на тоя всеки път му пише, сега пише Bastion? Това от бая време стои с, на новите такова. Дойдем ще се заболекар. Блокаш изобщо не се чува в момента, между другото. Защото не говоря. Или не ме чуят въобще в... Ми сега ще чуят по-силно според мен. Едно, две, три проба. Да бе, да, аз гледам нивата. Малко си по-тик от мене. Все пак ти си на стрим, не аз. И Сол се чува като цяло по-бива. Аха, окей. Добре. Пускам... Мистери Хирос. Чойн към тебе, прото. Не си ли дал? Не, ти трябва ми да шим байтата. Аз ти далох. Мистери Хирос? Сами там, ама да ти кажа, не съм играл поне от един месец. Ами, ние не играме нещо компетитив. Дори не знам новите патчи вече, кой е станал. Има нови скинове.
Не, има промени в... На Дива май пак свалиха демиджа. На... Картошарката. Преди беше на ракетите, сега на картошарката. Сега ако изслужат... Пусна, нали? А? А, не. Нима пусна с нея. Айде, деве, Blizzard за рейнжданите. С кого си манав? С тая невидимата. Бре. Е, телепортер, че я го използвам, бе. Бъдете с... Нали проспах, бе? Явно не си. Няма пусти някой танк вече. О, стига, бе. 100 спектакли. В гръб му бях, на главата можех да му сложа мерника и той се обърна и ме ланшотна. Всъщност тази играта съм я намалил. Така че сега би трябвало да... се чува. Освен клавишите на букашчето. Чуват ли са? Да. Е, те много снайпери си станаха, бе. Едо, тя съм убил, че. Стой, не мой, бе, вече. Добре, думнаха ме. Охо, Мимс, здрасти. Господин модератора. А, да, ще помоля някой от... от модовете да смени. Мечове, има ли тука мечове? Ай си актира тука, бе. Много прави, да спаси ходилата. Не видях, че идват това. А някой има ли достъп до този бот въобще? Марти? Със сигурност. Ама не искам да играя с тая, бе. Стига, бе. Е, сега ще си такова. Добре сме, Мимс. Оправено. Thank you very much, Влади. Защо бот? Се не види. Бота не приема заповеди от бот.
Айде бе. Уинстън имаме, а? Вече да. А... Добре, бе. Аз си пуснах един орб и реших ще хилна. То... Бот. Айде да е. Аз докато... Брат, че аз не мога да поема нищо, то няма никой смене, ме. Е, с тебе съм. Да, да, ама той не става. Те наши са паднали много добри герои, бе. Не ги пускат въобще. Айде, но бих щитил съм. Помощ? Докато те таковам... Не... What the fuck? Брат, че от нашия отбор аз съм най-добрия, ли? Стига, бе. Оли? И познай с какво ме позна. Наши трябва да държат, поне докато стигна. Давай, давай, вътре съм. Да. Бяхме вътре. Некви закачки виждам между Влади и Рубара. Е, ти там си любимци, бамцата. Defeat. Ще си мерят бицепсите скоро. Усещам аз. Наказвам те с 10-10, окей, ливаме тука и директно сърчваме. Трябва да имам някой жив има ли? Имаш един. Бе, с този герой поне мога игра до някаква степен. О, ние сме много танкови, бе, стига, бе. Сега ще видим аз как ще се справя като DPS. О, играта не само че е жива, ми продължава да се развива. А той Юрката много е обичата си. Тя ме любилата игра между другото. Да, знам. Издас! Уинстън ли бе? Нищо не виждам. Зам, те ни пречат. Добре съм. Ех. Thank you, много, ама... Не можа да те спася? Еми, Мойра си пусна орба вътре и... Бре. Чакай, че там Мей направо ми се до такова от нея. Бре, аз тук ги разпръсах доста, но никой няма да ме подкрепи. Тъмъния целнах и трябваше да е last hit, за да умре.
Много я мраза тази Мей. Играете само Манов, пълната почивки, Викси, по някаква причина Юримир. Да, 100%, да. Ако Blizzard ми плащаха да промотвам Overwatch, аз нямаше един студио. Гадини. Чакай да пусна поне един шилд, ако ще умиргам. Айде, иди отгоре и молим. Доста въпът, между другото. Айде. Добре. Добре, добре, тук се справим доста по-добре. Тук се справихме. Справяме се. Не, всички се справяме, да. Айде. Има го, не има го. О, добре, че някой ма хилва. Има имунота, добре се справя. А, пейлоуда? Не ми трябва. Да си е, буташ го ти, а? По принцип, трима човека трябва да го бутат. Идват. А че ме изликува? Имам ултиматум. Кажете ми къде са? В къщата. Ама не, чакай. Още не са за ултимата. Върнаха се. Ага, добре, че ме оцелиш там. Има теориса. О, браво! Има турет от заля. Обаче сби повечето. Скакерката ли, ба? Уф! Поправиш ли скакерка, бе? Те смениха нещата вече. С кое? Скакерката. Гадино. Отгоре джинкрата, внимай. Аз съм на 8 кръв. Да, бягай за кръв. Аз съм с 4 злата, да не знам с друго. Не трябваше така с гълм. Отгоре! Ето ти пък не си ти.
Юри Мирен, е така да говори за Diablo 4, моля ти се. О, да носи ли на време? Ей, тъс, как ще пусна тук бариера? Е, жено. Аха, разбрах къде е проблема. В кое, бе? В камерата. Ми оказа се, че съм свалил безплатното приложение и пуска някакви гадни аддони, които иска да платя, за да спре да ги пуска, и като ги пусне си дисконектва. Е, той не мога да оцели толкова бързо, бе. Ай, зареждах. Айде, малко ни става, само трябва да го бутим, бе. И сега ту-ду-дуф, айде. Е, ти как ще ме затръгаш през прозореца, бе? Яката ме лоя. Сега ли ще ми звъниш, бе? Отзаде! Добре. Е, боп. Този Immortal няма ли да излезе най-накрая? Ма етапа на страна, да, смисъл. И аз плаках много на BlizzCon, ама поне да се подсъка това, да ще се извади. Ще въпусти с героя, който мога да играя точно на края на играта, естествено, нали? То това е бюджетът. Ето. На ултимета му се нанизах, бе, човек. То няма никой, то губим начин. Да. Гъднярска работа. Какво си говорил в чата? За... Path of Exile, Diablo... Да. Grim Dawn... Да. Този... явно... играе добре с Ашето. Окей. Пускаме още една. Тези звуци, които ги чува, са мели, които получавам. Не чувам звуци. А, добре. Да. Yeah. Like
Задъра и Кензи. Ти ми прилича на Айкос. И Айкенза. Съжалявам. Аз виждам как вятъра къса шторите. Защото навънка явно духа. Как бе, тук е слънчело. При тебе духа ли? То е слънчево, ама духа. Ноп, тук не духа. Трябва да им кажем Stick Together Team. Great job! Бе, никой не иска да пази тука. То динамит гаден. Добре, всички са навряка при мене, никой няма с мене. Къде си ти? Еми бях в старичката вътре. Майчин дом. Майчин дом, да. Всички са пръснали на някъде, ама... Накрая глава. Искам хил, хил, хил. А, мерси. Ха! С първия зареден куршум. Пак чуче, това е стига до джеба. Не, стига. Исках да мина от другата страна. Духа ма слънчево, слънчево ма духа. Цаца ма риба, е риба ма цаца. Кит направо. Айде. Това е само два един същи герои напускат на мене. Защо така? И още има пълни точката, естествено. Добре. Идвай, Букаш, идвай. Бях сам и взех две полета. Не беше сам. Аз приспах там двама от бънка. Аха. Обаче третия ма довърши. Но паднах ми точката. Браво. Манов, питай го това момче, обадали се на брокер. Не знам за какво говорите. Абе Юрка, стига сега. Дай по-пуско. Някой за нас? Не. Има ли или няма? Някой ме стреляш в гръб.
Не, 5 злата съм, човек. Бре, почваме ги, почваме ги. Да, я се пуцам, докато е в това, добре. Добре се, кара да много добре се разбираме тука. Аз скръзвам трени карта. С какво съм? А, чудесно! Имаме ли хора там? Имаме трима. Имаме трима, да. Яза се... Бре, дай ти ръж, поне всички ти вече. Аз съм вече там, с турет. Ами, защото аз ги въртях всички ти в един кръг. Само аз минах, там, минах им отзад. Свепи 1, 2, 3, thank you много за хоста. Soldier 76, нито една победа ли нямаме, бе, човек, за днеска. Значи ще направим още една игра. Владко, тук ли си? Кой цък от студиото? Ха-ха-ха, да. А, до края на работния ден, в смисъл сега се стрима 7 да бачкам. Искаш да ми дойдеш на гости? Чакай, чакаме някой или не чакаме някой? Не знам. Ай, то са джойни. Оле, ти много играят, бе. Боби. Кой пък е Боби? Джанкатаун. Град на буклуците. Пълно с буклуци. Вярно ли, че се въпроси на най-слабия герой? С кой? Няма най-слаб герой, бе, човек. Е, как Уидол ще е най-слабия, бе, човек? Е, не съм най-добрия снайпер в живота. Предполагам до към 5, Нори. Айде, първата жертва. Ех. Марш тук, бе. Леле, гадина га, много мраза там, мейт. Добър ден, Пепеч. Тук спря камерата, остана... Не, камерата, понеже от телефон... Бре. И ми иска да си плата, да не ми праща Адони.
Връщам си думите на Заля за този герой. Аз да оцеля ли някой днеска? Какъв ми е ултиматум, е? Да виждаме всички. С Уидол ли си? Да. Ето. Охо, биклита! Само, че нямам никаква кръв. Да. Е, накра. Убихни ли? Убихни. Да. Що по снайпера стреляте, бе? Харесва съм си екшен камера. Би ли ми дал съвет дали си заслужава, ако ти кажа моделчето? Ами ти да ми кажеш моделчето, аз като не съм я тествал, не мога ти кажа и да ти изложа, примерно, става или не става. Mm-hmm. По-добре да се гледат някакви тестове на... На други хора. На други хора, да. Не. Хорошо, Титанов. Хорошо. Принципно, каквато и да е камера, която, нали, са има основни неща, които се изискват, да сним достатъчно чисто, да има колкото се може по-малко автоматични... настройки. И... Общо взето контраст и сатурацията много често се вдига на автоматичните настройки, това да може да се намали. И е важно да се знае, че не става само с общи планове, че трябва и... Че трябва да има и такова, трябва да има... Филтри ли? Какво? Филтри ли трябва да има или? Не, трябва да има, да се снима в различни планове, да не е само общ план, защото екшен камерката... Зависи какво искаш да правиш сега. Ако искаш да снимаш как караш кросов мотор, няма по-добро от екшен камера. Но ако искаш да те снимат как караш кросов мотор, тогава ти трябва... Трябва... Айде, пуснах ви още един от имата. Освен екшен камера, ти трябва и нещо с твърд обектив. Ага, аз ти за такова нещо говориш. Аз си мисля камера за стрим, бе, не за радо, бе. Не, той за екшен камера говори. Виж, тук е дебил въркнато, взели. Камерата е от телефон, използвам си iPhone-а за камера и приложението, което ми праща картина от камерата, не знам защо го кара да заспива заради явно аддони. Това път добър отбор се падна ми. Да. Ама и аз снайперката не я пустих до края. Добре. Нали след мене Влади, да не пускам някаква фейк новина тука. Нагласено е, за да... Ето камерата. Ето камерата. Айде включи се камера. Камера включи се. А така, ето камера. Не, защо няма камерата? От 2 часа, ама... Вали дали е готов, не го знам. Не знам, сега ще видим. Камера. Ето е камерата. Така...
Влади, are you here? Are you here, Влади? Да видим сега дали ще цъкнем още една или ще оставаме щафетата на Влади. Защото е 2 часа. Та последната игра стана добре. Хубаво е да завършим с победа, ние ще започнахме с 3 загуби. 2 загуби. Добре, ари ще направим още една, той Влади докато дойде е тъмън. Юка, ари лапи назвен. Не се чуваш, Блок. Викам Юка, ела при нас. Не се чуваш, Блок. Една от две проба. Нещо микрофонът се бъгна. А, ца вече май добре. Една от две. А, да, оправи се. Викам Юрката дой при мене. При нас да играе. А, така ли? Да, явно от слушалките. Малше да. Чакай малко, че не мога да стигаме. Нямам щит. Е, аз имам. Аз не го обичам, тоя маймун. Много ми е труден. Аз... Иначе е много добър герой, но е труден. Много напред, много напред, бърни назад. Да. Нищо и без това не ме кефиш. Алергичен съм към шит игри. Отзаде, отзаде! Аз съм много отзаде. На колата? Добре. Аз съм още по-назад. А теб-то видях, че умря. Теб ти се не види къде турих. Хубаво е да имаш мърси. Отлично е да имаш мърси. А този тук? Този е зациклил в центъра. Според мен не е зациклил. А. Този трейсър отзаде. Да, трагна чужен. Трейс и да знам наша. Пак трейсър ли бе? Стига с тия трейсър бе. Горе. Ех, убиха ма. Тъй като... Където се мъча много да валикувам. Теста. Ще удържим ли 2 минути? И Влади ще има една бърза победа. Да, Букашчето е плейнот. Да, аз съм. Тук как го изиграх? Ти ме спаси между другото. Отзад, отгоре, отгоре. Отзад и отгоре. Мишока имунизиран ли от пути с пълнито, бе? Не. Не е имунизиран от спане, що? Защото му пролика едно спане... И беше жив. Свършваме тази.
И поемаш. Трейсър е отзад. Брас ли към килърката? Ей, този герой не бил толкова сложен, бе. Аз то не съм го обичал. Мърси ли? Не, те са втората килърка. Как е? Забай как се казваш. Ана. Да, Ана. Гдино, умирай. Умря на накрая. Тани направи отзад идва. Още един отзад. Изликувах, ба. Изликувах, бе. Някой ме хакна. Добре. Убихме се самозаимно. Само довършваме тази води и поемаш. Ние те питахме, ама явно котето те занимавало и не си ни чул. Ще успеем ли? Защото аз съм мъртъв. Минавам. Двама също един, един на един. Двама също един. Я съм бях много смешно, да ти кажа. Манов дойде, Манов дойде и ги изби. Ей, той аз бях за тебе точно. Не се присъняй с той, водката свикна закъснява. Мерита мен. Пърли два пъта. Реши видим. Е, да, естествено, че са ултимейт. А, това е яко. Видя ли го, бе? Да. Добре. Това беше яко. Има и мен, бе, най-накрая. Чай ще гласуваме за хилърчето. Добре. Ема, ти 10 кило стоя. О, да, но те станаха добра серия там. Гледай, точно ще едно ми трябва, нищо. Офлайн ще го изигра. Добре. Чакай да пусна камерата. Ами, мало водера за играта, довърши си там стрима. Thank you, аз, братле. Ето. Да, ще цъкаме пак. Guys, thank you, че бехме заедно. Сега оставаме с Влади и продължаваме надолу с програмата. Не знам днес още кой ще стримва, даже не знам кой. А, сряда. Сряда не е ли? Нора. До вечера. Както и да е. Thank you, че бяхме заедно. Помонтирахме, подцъкахме и ще се видим пак другата седмица. Чао, guys!